В емисията ще видите. Синдикатите излизат на протест заради неплащането първия ден от болничните. Доставят безплатните противогрипни вакцини за пенсионерите. Десетки арестувани при безредици Фатина. Добър вечер, госпожи и господа. Вие сте с новините на канал 0. Синдикатите обявиха, че започва организация за национални протести, ако не бъде спряно решението за неплащане на първия ден от болничния. Това стана ясно след среща на синдикалните лидери в КНСБ. По-рано, готовност за стачни действия обявиха от синдикат образование към КТ подкрепа. С дебата за болничните държавата не само отхвърля от себе си една основна социална отговорност. Несериозно е да се взима от едно място, за да се даде на друго, т.е. да вземем от работниците, за да увеличим пенсиите, заявяват синдикалисти. Решението е само едно, ако действително бизнеса не трябва да ги плаща тези пари, защото вярно е, че тези мерки за първите три дни бяха насочени като временна мярка, да се върнат отново в НОИ, без това да е свързано с увеличаването на осигурителната тежест или ако управляващите смятат, че това е единственият начин с цел подобряване на събираемостта, нека действително да предложат подобни варианти, но не и с наказателни мерки от един, два или три дни ние да спестим някакви пари. Готовност за стачни действия първо обявиха от Синдикат образование към КТ Подкрепа с аргумента, че ако първият ден болничен стане неплатен, хиляди учители ще бъдат принудени да ходят болни на работа, което поставя под риск и учениците. От КНСБ също ги подкрепят. Кихащи, кашлящи с температура, учителите отиват на работа, първо защото имат чувство за дълг пред учениците си, второ защото много трудно ще намерят заместник и трето защото е, учителя не е свикнал да злоупотребява с е, болнични листи аз мога да ви дам пример от моята практика. 35 години вече съм в системата. Надали имам 5 или 6 дни през тези 35 години, които съм ползвал като болнични. Политическото решение, първият ден от болничните да не се изплаща на служителя, бе взето от управляващата коалиция, като не стана ясно кой точно го е предложил. Дали ще се озакони, обаче ще реши парламентът. Синдикатите са твърдо решени предложението да не влиза за гласуване в залата на Народното събрание. Идеята първия ден от болничния да се заплаща от работника предизвика вълна от коментари и сред бургазли. Повечето от тях изразиха недоволството си от решението. На какво мнение са по темата, вижте в следващия репортаж. Според по-голямата част от бургазли, болничните трябва да се заплащат от осигурителната система. Всеки месец, както самоосигуряващите се лица, така и работодателите, внасят своите здравни осигуровки. Затова и те определят идеята за неплатения болничен като несправедлива. Трябва работодателя да се плаща всички тези разходи. Това е подигравка с хората, според мене. Ще наказват тебе, защото той трябва да отиде на почивка някъде да си удължи. Мисля, че не е правилно. Това не е правилно. Що ще го плащат? Да се стигнат лекарите там, ако има някакви фалшменти, се опрят лекарите. Ако си болен, какво правим? Лекарствата не можеш да си вземеш даже сигурно. Това е нечестно. Защо да не се заплаща първи ден? Когато човек наистина се разболей, да му платят, като се върне на работа, един допълнителен ден. От друга страна, Бургазли определиха новите промени като справедлив начин за справяне с фалшивите болнични листове. Мисля, че е добра идея, понеже изкараха една статистика за 30% вдигане на болничните листове в деня, в който има някакво сливане на празници. Хората много злоупотребяват, така че депутатите се опитват да намерят някакво решение. До сега първите три дни от болничния се поемаха от работодателя, а следващите от Ной. С новите промени, които влизат в сила от първия ден на новата година, работодателите ще поемат 80% от втория и третия ден на болничния. Съсипаха я тази държава и любимата фраза на българите. Това сочи социологическо изследване за най-разпространените у нас крилати фрази и клишета в годините на прехода. Оказва се, че изразът е по-използван дори от популярните «Никога няма да се оправим», по време беше по-добре и преди доматите бяха истински. Запитвали ли сте се колко често напоследък чуваме израза «Ей, съсипаха е тая държава»? Както на улицата, така и в социалните мрежи, фразата се използва масово в най-различни случаи, превръщайки се в събирателен образ на недоволство, гняв, ирония и често бягство от отговорност. Оказва се, че голяма част от сънародниците ни е споделят, без значение дали става дума за щампа по инерция или пък за истина. Но това е истина, това не е лъжа, че се и се сипаха. Колко често сте го чували? Ми доста ни вече са бъзикани с това. Означава, че държавата ни е много зле. В смисъл, а, на път е да изчезне като демографски, демографски тип. А, от економически и а от политически, въобще да не говорим. Вече почнах с присмех да се използва тази реплика, така че... По-скоро от бесилие. Бесилие вече край, но ни е смешно. Не е тайна, че изразът съсипаха е тая държава е станал нещо като мантра на шофьорите на таксита много често чувам, особено от ексметрови шофери. там, ако го кажеш, ще се продължава вече <laughs> до края на пътуването. Какво означава според вас? Според мен, е ли? Mm. Според мен, че се сипаха тотално. Да, някой може и да е розово, но за повечето от нас не е розово. Има хора са доволни от това е държавата да е съсипана. Аз съм го чувал от всякакви групи. Смисъл от таксиметровите, от а, доктори, от а, медицински сестри, от кой от, а, пф, ми от учители. Не са малко и тези обаче, за които фразата е чисто и просто прехвърляне на отговорност върху всичко и всички, само не и върху нас самите. На някой човек му върви, винаги държавата е виновна, разбирате, даже са, дали, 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 държавата да не е виновна, всеки е въведява държавата. Питайте тях какво основание имат. Държавата ни за какво да е виновна? Ни сме са виновни. Държавата е такава, каквато ние самите си <съща> направим. Трябва всички да имаме гражданска позиция и да сме съпричастни към всички събития, които се случват, да, да заемаме по-сериозна, ангажирана позиция. Да, а не само да коментираме и да обсъждаме, без да сме активни, като цяло обаче, младите хора са по-оптимистично настроени и голяма част от тях не се съгласяват, че българите никога няма да се оправим. Престигнаха безплатните противогрипни вакцини за хората над 65 години. Те вече са доставени на джипитата и до два дни ще започне иммунизация на желаещите. Безплатните ваксини бяха поръчени още в края на месец август. Тази година обаче доставката им закъсня. Безплатните противогрипни вакцини за възрастни хора над 65 години са заявени още края на август, началото на септември месец. Пристигат с известно закъснение, което не е най-добрият вариант, но при положение, че ще бъдат без ще могат много повече възрастни хора да си го позволят. Въпреки, че закъсня доставката, вакцините все още могат да се ползват, защото грипната епидемия се очаква да бъде в края на месец януари. Не е толкова късно, тъй като са необходими 21 дена за изграждането на имунитет, но важното е, че пациентите трябва да са здрави, да не са с някакви температурни състояния, да нямат някакви обострени на стари хронични заболявания, така че трябва да бъдат излекувани и тогава да се направи вакцината. Поставянето на противогрипна вакцина не гарантира, че човекът няма да се разболее от вируса. Единственото предимство е, че заболяването протича по-леко и без осложнения. Тази вакцина не гарантира 100%, че няма да има заболяване. Тя обаче с голяма висока степен на вероятност гарантира, че вероятно няма да боледуваме. Вероятно, ако ще боледуваме, ще бъде много по-леко и няма да се постигнат. Осложненията на грипа, защото те са важни. Самото боледуване от грип не е опасно. Опасно е осложненията на грипа. През последните години се поставят 4 валентни противогрипни вакцини. Те са по-скъпи, но ни защитават и от повече вируси. За четвърта поредна година отделението по неонатология на Умбал Бургас стартира благотворителна кампания за набиране на средства за оборудване. И тази година ще бъде изготвен календар, който ще се продава на цена от 20 лева. Средствата ще отидат за закупуването на нова апаратура за недоносените деца. Миналата година от продажбата на календара и с помощта от дарители бе изградена семейна стая. Тя служи на родителите да прекарват повече време със своите бебета. Успяхме да реализираме един наш отдавнашен проект – изграждането на фамилна стая за отглеждане на недоносени деца, за да има, всъщност, за да може да бъде осъществена по-добра връзка между родител и преждевременно родено бебе. С оглед по-добрия емоционален контакт, по-доброто възстановяване на новородените и така подкрепени на техните родители. Тази година календарът е с по-различен дизайн и снимки. На всички снимки са недоносени бебета, които са родени в Умбал, Бургас и отгледани в отделението. Планиран е по-голям тираж заради многото запитвания от миналата година. А, да, вече стана традиция в отделението и така за четвърта поредна година ще изработим календар, който ще бъде в подкрепа на нашите пациенти, а, преждевременно родените а в отделение по неонатология на Умбаа Бургас. А, тази година нямаме някаква конкретна цел. Най-вероятно това ще бъде за закупване на а, апаратура, от която а, бихме имали нужда. До няколко дни се очаква календарът да бъде готов и пуснат в продажба. За първи път в Бургас хората с увреждания ще имат възможност да останат в Център под професионално наблюдение и медицинска грижа до 14 дни. Новата услуга ще се предлага в новия Център за хора с увреждания, който ще бъде изграден в бок 42 в комплекс Брате Меладинова до година. Центърът ще бъде с капацитет да обслужва 30 потребители. Заместващата грижа ще се предлага от до година, когато центъра ще започне да функционира. Там ще бъдат настанявани пациенти от 18 до 65 години с различни потребности. Специалистите ще извършват терапии и рехабилитации на своите пациенти, като професионалната заместваща грижа ще бъде дневна, полудневна и дори двуседмична. Постоянно прибиваване, за да може а, семейството да. Да си почине от грижите за тях и да са спокойни също времено, че ще бъдат под грижите на наистина на професионалисти. През диня ще имат занимание в дневния център, който е в съседни помещения, а събутно-неделните дни, празничните дни, нощните ще си остават в помещенията за заместваща грижа. Предстои цялостното ремонтиране, оборудване и обзавеждане на новия център за работа с хора с увреждания. Като за хората, които не могат да се придвижват, се предлагат и мобилни услуги. Вече е закупено специализирано транспортно средство, адаптирано за превоз на хора с увреждания, в това число и инвалидна количка новия център ще бъдат обучени 19 медицински специалиста с ръководител и психолог. Те ще се грижат за пациентите според индивидуалните им потребности. В дневния център ще има ръководител, който да осъществява контрола на, на място и координация на дейностите, психолог, социални работници, рехабилитатори, домашни санитари за заместощата грижа, която е 24 часа с прибиваване, домашни санитари за мобилната грижа, шофьор с всички изисквания. За да управлява закупения вече микробус, всички необходими специалисти, за да покрият изцяло един нов дневен център. Ремонтните дейности вече са стартирали. Те ще подсилят не само приземния етаж, но и жилищния блок като цяло. Изграждането на модерния център в помощ на хората с увреждания е първият етап от оперативна програма развитие на човешките ресурси в големите градове. Освен Бургас. Такива центрове ще бъдат изградени в София, Варна, Пловдив и Русе. Във връзка с есенно профилактика на съоръженията в населените места от област Бургас ще бъде спряно водоподаването в населените места, които се снабдяват от Язовир Камчия. Това съобщиха от ВК Бургас. Водоподаването ще бъде преустановено след 18 часа на 20 ноември 2019 година сряда, съобщават от ВИК Бургас. В град Поморие водоснабдяването ще бъде спряно около 12 часа на 20 ноември 2019 година. Водоснабдяването ще се нормализира след 00 часа на 22 ноември 2019 година петък. Профилактиката на съоръженията на жилищен комплекс Меден Рудник ще се осъществи на 21 ноември 2019 година след 18 часа, като водоснабдяването в комплекса ще се нормализира след 12 часа на 22 ноември 2019 година. От ВИК Бургас препоръчват на водопотребителите от региона да резервират необходимите им Количество. Гръцката полиция арестува 28 души по време на безрадиците в Атина. Те избухнаха след мирната демонстрация по повод 46-та годишнина от студентските бунтове срещу военната хунта. Сблъсъците между полицията и анархистите са станали главно в квартал Екзархия. Над 200 000 души участваха в традиционното шествие в Атина. От Политехническия институт, мястото на студентския бунт през 1973 г. до посолството на САЩ. Пострадали са двама полицаи, репортер от местна електронна медия и 20-годишно момиче. Щетите от наводнението във Венеция възлизат на около 1 милиард евро, обяви кметът на града Лагуна Луиджи Броняро, след като площад Сан Марко във Венеция отново беше наводнен и затворен за обществено ползване. Града беше засегнат от приливна вълна с височина от 150 см. Третото най-високо ниво регистрирано до сега. Тази седмица беше най-лошата от началото на венецианския прилив от 1872 година. Морското равнище около Венеция е с 10 см по-високо, отколкото преди 50 години. В няколко италиански града има висока степен на готовност след проливните дъждове, включително Венеция, където жителите и туристите се опасяват от още един опасен прилив. Акция зима се провежда от началото на месеца до сега са глобени над 43 000 шофьори. В последния етап на проверките, които започват от 20 ноември, полицайите вече ще се насочват към изправността на автомобилите. Ще се следи за това дали колите имат зимни гуми и дали светлините и чесачките са изправни. Проверките продължават до края на ноември, а зимните правила въжат до 1 март. През 2020 година при официални празници и в определени дни през лятото ще се спира движението на камионите над 12 тона по автомагистралите и най-натоварените пътища. Това съобщават от Агенция пътна инфраструктура. Проектът за временна организация на движението на моторните превозни средства над 12 тона по участъци от републиканската пътна мрежа влиза в сила от 1 януари до година. Както и до сега, през 2020 година, при повече от два почивни дни, трафикът на тежкотоварните автомобили ще се ограничава в последния работен ден от 16 до 20 часа и в последния почивен ден от 14 до 20 часа. Целта е да се осигури безопасността на движение, когато много хора тръгват на път. За първи път спирането на тежкотоварните автомобили ще е само в посоката с очакван засилен трафик. Фалшиви биопродукти откри проверка на Министерството на земеделието. След сигналите са взети проби за торови и пестициди директно от нивите на регистрирани екопроизводители. От 63 проби, 14 показват наличие на неразрешени вещества дори за традиционното земеделие. Сигналите са предимно за култури като рапица, кориандър и пшеница. За да се наричат Едни продукти био не трябва да са използвани пестициди, химични торове и генно модифицирани организми. Продукти с надписи Еко, Био, Органик откриваме вече в почти всички магазини. Гаранция, че един продукт е био, ни дава зеленото листо, което намираме върху опаковката на продукта, както и номера на контролиращото лице директно под него. Това е гаранция в целия Европейски съюз, че стоката е под контрола и е сертифицирана като биологична. У нас, за това. Дали продуктите са био, следи агенцията по храните. В разгара на смога в индийската столица Делхи, бар предлага на жителите глътка чист кислород, но срещу заплащане. В заведението, наречено Оксипюр в превод чист кислород, клиентите могат да дишат кислород. Той може да бъде премесен с етерични масла, като лавандула или лимонена трева. Клиентите дишат кислород с помощта на тръба, прикрепена към носа на клиента. Сеансът продължава 15 минути и струва 299 рупии или 4 долара. Барът в действителност е отворен още през май, но към него интересът е нараснал, след като замърсяването на въздуха в Делхи достигна такива размери, че прерасна в здравна криза и властите на два пъти обявиха извънредна спешна ситуация, при която училищата бяха затворени, а на децата и възрастните бе препоръчено да не излизат навън. Барът предлага и преносим кислород, запечатан в кенчета, който хората могат да носят където си поискат. Терапията в бара помага не само срещу лошия въздух, но и срещу безсъние, главоболие и депресия. Веднага след края на емисията новини гледайте предаването на Фокус. Гост в студиото ще бъде говорителят на областна дирекция на Мевере Бургас, Цветелина Рандева. Темата на разговора ще е провелата се полицейска акция в квартал Победа. С това се разделяме, госпожа и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Спокойна вечер.